Време и за последното ни политическо интервю за днес. В кулоарите на Народното събрание ни очаква Мартин Димитров от парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Чието поле е топката в момента? Господин Димитров, здравейте. Здравейте. Кажете ни първо, докъде стигнахте с разговорите с другите политически партии по положението на вашето предложение за отлагане на мандата с 2-3 месеца и приемането на 7 реформистки закона? Знаете, че сме внесли антикорупционни мерки, това е основната ни идея. Искаме да видим всяка една парламентарна група в Народното събрание как ще реагира по тези предложения. Реалността е, че България е в тежко положение, има сериозна политическа криза. Както виждате, че има пожари в някои райони, има и политически пожар. И той, за да бъде овладян, трябва да се предложи план за действие, който не може да бъде елементарен, може да бъде само сложен. Ние единствено сме предложили такъв план. Няма друга политическа сила, която да е предложила решение на ситуацията. И нека сега да се определят другите. Започнахте ли някакви разговори с другите парламентарни групи? Има ли вече контактни лица, които да преговарят за евентуална подкрепа? Защото чухме до момента редица парламентарни групи казаха, че имате 7 точки, но нямате законопроекти. Част от тези 7 точки са законопроекти. Друга част са важни за България решения. Но ми прави впечатление, че тази антикорупционна част, която сме заложили в тези 7 предложения, сериозно притеснява другите парламентарни групи. Някои се опитват да избягат, като казват, ама ние бихме предложили други 7 точки. Втори пък казват, ние по принцип подкрепяме, ама сега ли му е времето. Трети намират други начини да се укриват. Но забележете, ние това искахме да покажем на българските граждани, защото нашите избиратели, Продължаваме промяната Демократична България, изключително и ние изключително много държим на тази антикорупционна част. Затова и това ни е подхода в момента да работим в Народното събрание и прави впечатление, че останалите се крият по темата. Големият въпрос е точно това. Дали не се опитахте да покажете нещо чисто семантично, чисто по отношение към публиката, но че нямате всъщност реално намерение да съставяте кабинет след 3 месеца? Има такива съмнения, вече бяха обявени публично, включително вчера тук в ефира на твоя ден. Последните две редовни правителства, кой ги направи? След като ГЕРБ провалиха 7 мандата, които им бяха връчени, което е световен рекорд и трябва да бъде вписан в книгата на Гинес, последните две редовни правителства ги направихме ние. Просто в сегашната сложна ситуация трябва реформите да бъдат напред, истинските реформи, истинските антикорупционни мерки и вече ако по тях се получи подкрепа, тогава да се говори за мандат. Няма друго решение сложната политическа ситуация. Готови ли сте на определена гъвкавост по отношение на 7-те точки, които вече изброихте? Ако има предложения за промяна на някои от тях, за вкарване на нова реформистка политика, на 1, 2, 3 точки от различни парламентарни групи? Това вече го заявихме. Разбира се, че сме готови на предложения, които са разумни и които касаят България, защото преди малко слушах предложения, които касаят Москва. Как трябва да отпаднат санкциите срещу Русия, как България трябва да има референдум да излиза от НАТО. Това са приоритети на Москва. Сега, ако ми предлагате такива приоритети, трябва да си отидете в Русия, защото там е мястото да бъдат обсъждани. Но ако има теми, които са важни за България, за българските граждани, за нашето общество, разбира се, ще ги чуем и сме склонни да ги добавим. Какъв е вашият отговор на парламентарната група на ГЕРБ, които вчера заявиха, че подкрепят 7-те реформистки антикорупционни мерки, но няма да подкрепят правителство нито втория, нито третия мандат? Искам да ви обърна внимание как падна последното редовно правителство Денков, което беше огромна грешка от страна на ГЕРБ, но тогава отново сложихме меморандум за реформи с конкретни дати, конкретни изисквания, който беше по-широк, включваше и регулатори. Те пак го подкрепяха. ГЕРБ го подкрепяха, всеки ден го подкрепяха, но никога не го подписаха. Така че при ГЕРБ трябва много внимателно не да се гледа какво говорят, а какво правят, защото те на думи всичко подкрепят, но дойдат ли антикорупционните теми, те не се ангажират. Тези теми ги плащат. Какво бихте отговорили на гласовете, които казват, имаха две правителства, достатъчно време да приемат всички тези антикорупционни закони, не ги приеха, сега за 2 месеца ще успеят да го направят? Всъщност ние направихме нещо, което не е правено последните 30 години.
изменихме Конституцията, разбира се, заедно с други народни представители, създадохме основата за тази съдебна реформа, за която говорим. Защото то там трябваше да се започне. Тоест, ние най-тежката работа вече е свършена и надявам се тази основа да бъде използвана за развитие по-нататък. Тоест, работата беше разделена на етапи. Накрая, кои политически сили ще търсите за подкрепа и кои не? Например, с коя от двете групи бихте преговаряли или с двете? С парламентарната група на ДПС или с независимите членове? Членове на ДПС, но не и членове на парламентарната група? Ние подхождаме по друг начин. Сложили сме антикорупционните мерки на масата на Народно събрание. Искаме да видим поведението на всички парламентарни групи. Те носят отговорност пред своите избиратели и пред българските граждани. До момента, забелязвате, всички се крият. Едни са избрали чисто партизански тактики, други саботират, трети се правят на неразбрали, четвърти предлагат други 7 точки. Но нашето предложение е към целия парламент. Добре, много ви благодаря. Мартин Димитров от парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Чухте движение. Коалицията е готова да разговаря с всички политически партии. Стига те да подкрепят 7-те антикорупционни точки, които бяха предложени вече. Очакваме да разберем какво ще се случи. Сега реклама.